Пендев, Загорец победи. Според вас как стана контролата? Доволен сте и всъщност доволен сте от цялата лятна подготовка непосредствено преди старта на първенството на трета лига? Значи от самата контрола съм доволен, но се опасявам, че може да се заблудиме с тази победа, защото тя не беше особено заслужена. Все пак аз съм доволен от моите играчи, те се стараха, нали, нивото им е по-ниско от това на Черноморец, това е ясно. Почти целият матч играхме на контратаки и така получиха ни са някои от тях, вкарахме гол. Домакините пък изпуснаха доста ситуации, нашия вратар, особено първото време, спаси доста. И така резултатът е напълно незаслужен, но пък аз пак ще отлича моите футболисти за това, за техния дух и старанието им. Повечето от тях са доста млади момчета. Така във движение опитваме да ги сработим, да направим боеспособен отбор, да носим на права линия. Иначе като цяло подготовката съм долу-горе доволен, но винаги може и по-добре. Имаме постоянно някакви проблеми, основни хора имаме, които са контузени, ни пропуснаха цялата подготовка и това неминуемо ще ни се отрази на качеството на играта и на резултатите. Но повтарям, че тази година така или иначе ще не е доста тежка, вероятно, като резултати и като игра. И моля нашите фенове, колкото и да не са многобройни, да са търпеливи, защото те първа ще изграждаме някакъв облик на отбора и това неминуемо ще се отрази на, повтарям, резултати. Доста играчи действително ви напуснаха, доста играчи дойдоха. Рано е, разбира се, да говорим дали е сработен отбор, защото е излишен този въпрос. Какво място, макар че рано все още все пак били удовлетворило, или каква позиция по-скоро в Югоизтока? О, тази година е доста така равностойно и силно първенството, си мисля. И не мога да се ангажирам с някаква прогноза. Надявам се, естествено, да не сме замесени в борбата за оставане, защото така мисля си, че нали, това няма да е много заслужено, но минаваме през акъла и това нещо с толкова мари футболисти, зависи как ще тръгне отбора. В крайна сметка не мога да дам кой знае каква прогноза. Надявам се да сме някъде в средата, но това е само нали, моя надежда. Ще видим реално какво ще се получи. Иначе опитваме се още да вземе някой добър футболист, ако е възможно, все по-трудно става това с добрите футболисти, няма ги. И има само Марио момчета и работа много с тях трябва. Днеска се видя, че все пак сте така един отбор доста прилично организиран. Вие командвате доста строго отблизо срещите. Това е позитивен така импулс. Според вас какво е нивото на самата трета лига? И кои ще бъдат замесени в битката за влизане за втора лига? Ако трябва да съм напълно честен, аз ще бъда. Нивото на целия български футбол е много зле. Много слабо. Трета лига няма как да е изключение. И трета, и втора, и първа лига, като гледам какво играем и какви футболисти играят, особено българи, трябва да ви кажа, че моето мнение е така много негативно и много песимистично, честно казано. Все по-слаби млади футболисти, все по-неподготвени, нито технически, нито тактически, все по-малко е желанието им да играят и мотивацията да се развиват. И не виждам как ще се продължава по-напред и какво бъдеще очаква българския футбол с тия тенденции. Просто младите и малките момчета не играят достатъчно с топката, липсват им тия часове практика, които да ги усъвършенстват и няма как да с магическа пръчка за 2-3 години с по една-две тренировки на ден изведнъж да се компенсират тия липса на игрови практики като дете, липса на спортни игри, липса на двигателни качества, които се усъвършенстват като тинейджери. Всичко това води до тия липси, после като футболисти. Да не говорим, че и парите винаги им се струват малко. Като си спомням какви години бяха, колко по-ниско беше финансирането, а сега смея да твърда, че в нашата, дори трета лига, финансирането е доста на прилично ниво и въпреки всичко не можем да намерим достатъчно, даже не качествени, ами желаящи деца или момчета млади, които да се занимават и да опитват да се развиват. Е, добре, постоянно се говори за развитие на детско-юношеския футбол. Имат страшно много вече и частни школи. Вижда се турнири много, всякакви видове, легални, нелегални. Като масовост има тази масовост, но като качество явно няма. Тая масовост има по турнири и по тренировки. На улица, а вие говорите за уличния футбол. А на улицата сте видяли да играят деца, защото аз се по-рядко виждам. Ето там се изгражда един футболист. Ти не си ли цял ден на улица с топката, как да развиваш технически си качество? С две тренировки на ден по един час не може да стане. Каквито и турнири да има, каквото и да има, няма тази практика. Няма ги тези часове, които да ги усъвършенстват. Това е истина. Часовете по физическо? Влияят ли, ако въобще ги има такива? И да има часове по физическо, там според мен нищо не се случва, като нещо позитивно и като игрово. Да, но могат ли да се върнат тогава 80-те години, 90-те години, когато наистина децата бяха на улицата? Не знам, трябва друга формула. Вие сте минали през тези години. Трябва друга формула да се намери, не виждам как ще се върнат тия времена, при положение, че има всякакви дигитални устройства и ги занимава.
и ги отдалечава от спортните игри. Те не искат да се потят, не искат да се мъчат. Горещо име, студено име и така. Дигитални устройства има в Испания, в Италия, в Англия, навсякъде, в цяла Европа, целия свят има. Да, де, обаче виждате ли, че в тези държави играят все повече имигранти, бедни деца, които нямат възможности. Вярно. Които са, така, това е единственият начин да се издигнат в обществото и да спечелят някакви пари, някаква позиция, да се, както и да се замогнат за цял живот, нали, да останат над чертата на бедността. Вие да сте видели, или ако има са много малко осигурени добре деца финансово да станат световно известни футболисти. Няма такива. Така е, но в този контекст тогава би трябвало и нашите деца са пределно мотивирани да направят нещо. Нашите деца не са бедни. Аз не мисля, че са бедни. Нашите деца са задоволени от всякъде. Купуват им са колина по 18 години и то все по-скъпи и все по-мощни. Правят им са скъпи балове, купуват им са апартаменти, всичко им е наготово. Аз не виждам те да са гладни, да са жадни за футбол. Това е истината. Добре, благодаря. И аз благодаря.